Здравейте, хора! Здравейте! Днеска с Румен Борисов ще теглиме шапките. Вие си ги чакате отдавна. Сега той ще ви изтегли 10 шапки. Ето тук сме подготвили. Ето ги. 10 шапки. Да не кажете нещо. Да не кажете, че лъжеме. Ето ги. Пред вас. Няма лъжа, няма измама. Ние не сме държаната утаре. Как беше? Абе, малко сме измамници вътре. Брат ми, приятели. Ти участваш. И аз участвам, да. Еми, това е. Такия... Чурова жена ще има в тази държава, така са неща. Може да спечелиш и ти шапка. Ако е рекал Господ, и мало да става. Сега ще видим, брат. Да. Ето ги хората. Ето да видят колко много хора са се записали. Гледай какво става. Гледай колко са? 50-60? Е, как 50-60? 160-70 е, отгоре. Стига, аз нямам шанс. И казвам ти. Това е някакви измама да направим. Малък ти е шанса, брат. Добре, 10%. Сега натискаш е тук. Готови. Добре. Старт с мишката. Добре. И така изтегляме първия. Смисъл, втори път натискам, за да спра или не? Просто един. Мисля, път. Че един път само се натиска. Айде да видим. Айде сега, първия. Първият да имаме старт. Върти се. Ти ще го покажеш. Първият печелиш, да, всичко се вижда. Бъс. Господин Бъс, тук още спечелихте супер шапка. Тук още спечели шапка по негов избор на Кристиано Роналдо или на Меси. В началото, който е спечелил първи, има по-големи избор вече след 6-7, ако се съвпаднат всички да са приемно първите 5 да са Меси или първите 5 да са Роналдо, после ще го мислим. Нямаме варианти, кой знае колко, да. Да. Но за сега първия е господин Бъс. Господин Бъс. С двойно зет. Втори, натискам. Ай, да носам аз. Интересно. Стоян Коев. Стоян Коев. Честито, господин Коев. Втория. Айде сега. Третия. Айде, Румен Борисов. Радо Фифа. Радо Фифа, честито. Третия. Пройги да не раздадем 50 шапки без да ги имаме. Ще даваме после. Ти ще раздаваш коли. Ще дължиме, да, на крейт. Ще дължиме шапки. Чай са, това беше третия. Това беше трети. Четвърти. Ето, даже ще ги отделяме тук. Ето, четвъртия сега. Аластаумин. Не знаем какво е, но това е името. Да жив и здрав, печели шапка. Четвъртия. Айде петата. Номер 5. Аз към черна, Кристиано Роналдо с номер 7. Айде, сега съм аз. Румен Борисов. Александър Христов. Не съм аз, добре. Петия Александър Христов. Шестия. Ама и тази готина, Меси също е добра. Добри са. Няма лоши шапки, бе, човек. Е, как в нашата фирма? Мартин Ангел. Шести. Това да не е наш Марто. Не, а? Не. Не е шурубаджи наш. До сега няма и шуруба. Няма баджанак. Да, седмия. Седми, да. Е, аре да е. Кристиан Павлов. До сега никой не знам, бе, човек. Уж измама, правиме аз. Ебати измамата. Така, осми. Добре. The Shadow! Добре. Айде деветката. Деветката. Не ми е ден. Баце Пешо! Пуштай би! Ева баце, честито. И номер 10, предполагаме Румен Борисов. А, не, аз мисля да върта, Румен Борисов е. А, приемаме ли? Става ли? Нека шуруба жена ще ти измама. Като гост водещ. Айде бе, ще я въртнем. Добре. Номер 10. Номер 10. Последната шапка отива за Александър Христов. Е, той печели втора шапка. Той измамник, това два пъти се пуснал. Не, Александър Христов не печели. Е, не по две шапки. Не може не така. Румен Борисов, кога ще печели, а? Пускам пак. Пускай пак. Да, по различни хора. Как така втори път? Е, ще му дадем. Е, да. Иван Павлов, последния. Добре. С късмет и то много късмет, защото все пак. Тук има някой измама, щом аз не спечелих. Странна работа. Това е точно като държавата от тази. Не знам, нищо не мога да кажа по въпроса. Тук има 10 шапки, чакаме още 3, 4, 5, не знам колко. Но те ще са в отделен клип, с отделно тегляне. За сега това са шапките на личните и това можем да дадем сега. Чай, че телефона ми звъни. Си? Чао, синьор Берлускони. Какво сте? Аха, бъде сер. Е, протропо момче. Перна просима волта. Чао, бона серата. Досадник. Берлускони ми се обади. Берлускони! Искай той шапка. Викам, няма, следващия път да се запише да гласува и той. В смисъл да участва. Еми. Сори, нахалник, абсолютно нахалник. За да шапка ми звъни от Италия. Тапанар. Толкова много пари. Да, толкова пари ще за шапка дрънчи. Так ти да е.
Какви хора има? Не забравяйте да харесате клипа, да се абонирате, ще има и други подаръци, и там хладилници, печки, всичко ще ви подарят, целият портавич. Ма да се абонират. Да, абсолютно. Това, което ние мога да ви обещаваме, никой не мога да ви го даде. Така да знаете. Това е от нас, приятели. Чао, да се свържете с мене. Долу ви ги пускам всичките шапки, имената. И вие да се свържете с мене във Facebook страницата. Чао! Някой, ако реши, мога ми подари неговата смисъл, ако ми трябва. За, ти заслужаваш за това? За не, аз ще си купа другия път, спокойно. Чао! Чао! Всичко най-.